Няколко са получените истории за добротворци, 3 от които отговарят на критериите на конкурса и са официално приети, съобщават от Сдружение Самаряни. И в 3 номинации преобладават детското и младежкото участие. За втора поредна година са номинирани децата от ансамбъл Загорче за концерта, който изнесоха в подкрепа на 25-годишния Божидар Марков, който за съжаление загуби живота си, независимо от лечението в Гърция. Вторият одобрен претендент за наградата Добрият самарянин е Петър Петров. Младежът постоянно се грижи за възрастна жена с физически увреждания, която живее сама. Третата номинация е за учениците от 12-ти клас на езиковата гимназия Ромен Ролан в Стара Загора, които замениха скъпите бални тоалети с обикновени бели тениски и дариха събраните пари на болна от рак жена. Крайният срок за подаване на номинации е 4 ноември. Те могат да се изпращат онлайн на страничката на конкурса или да се оставят в читалните на регионалната библиотека Захари Княжески и в книжарниците Мистрал и Приятели. Церемонията по връчването на наградите ще е през декември.